Великов. Добра игра на Дио Лисиев. Надскочи Асен Букарев. Топка за Румен Христов. Трендафилов е свободен наляво. Получи веднага. Трендафилов и какъв коварен изстрел на Трендафилов. Създаде се впечатление, че халфът на ЦСКА ще центрира към Бербатов или към Асен Букарев. Той реши да изненада Иванков и само бързия рефлекс на вратаря на Левски му помогна. Корнер вляво от синята врата. Трендафилов, опит за воле. И е немичен и наточен изстрел. Аут, удар от вратата. Атанас Сузонов подканя капитана Тодоров и вратаря Иванков по-бързо да вкарат топката в игра. Нарушение на Илиян Илиев срещу Трендафилов. Играчите на Левски в тези заключителни минути, както и през по-голямата част от двубоя, успяват да създават числен превес. Там, където е топката сега, обаче видяхте какво направи цялата отбрана и слисания син вратар Димитър Иванков. Асен Букарев на вашите екрани връща интригата в последните 6-7 минути с един малко очакван от по-голямата част от зрителите гол. Ето още веднъж обърнете внимание как се стигна до него. Оцениха ситуацията футболистите на Левски и капитана Тодоров закъсня и Иванков не внимаваше. И така крайно интересни последни 6-7 минути на двубоя. Так му щях да отлича игровото поведение на един сеторката на Ангел Станков в отношение на борбата по терена. Играчите на Левски винаги имаха числен превес там, където е топката и това е главната причина. Разбира се, като прибавим към нея и реализаторския усет на централния нападател Георги Иванов за предимството на сините в резултата. Сами обаче футболистите на Левски си правят тежки последните минути на матча срещу ЦСКА. Славчев. Отново Митко Трендафилов, макар и трудно, успя да спре топката, след това да и фаулиран. И така, минути на надеждата за възпитаниците на Димитър Пенев. 6-7 са те до края на двубоя. Минути на инфарктно очакване за футболистите в сини и най-вече за техните привърженици, след като през второто полувреме един сеторката на Ангел Станков имаше подчертано надмощие както в играта, така и в резултата. Една груба грешка, колективна на всичкото отгоре, вдъхна надежди на червените за поне равен матч в този твърде неравен за отбора на ЦСКА двубой. Бачев и Господинов един до друг. Топката не е напуснала очертанията на терена. Безмилостна битка се води там. Няма сигнал за нарушение и сега това е тъч за ЦСКА. Бързат футболистите в червено-бяло. Не точно в средата на терена. Връща напрежението за колегите си. Бачев надясно, там е Сърбаков. Центриране на Сърбаков. Добра игра на Великов.
Няма сигнал за засада отново. Там се намесва стабилно този път Господинов. Нарушение на Асен Букарев срещу Николай Тодоров. Привържениците на ЦСКА реагират бурно. Част и от футболистите в червено не са съгласни с Атанас Узунов. Тодоров центрира. Стоилов. Остра топка за Илиян Илиев, който добре е овладя Ивославчев до него. С променлив успех продължава този персонален двобой между двамата. Сърбаков хвърля към Илиян Илиев. Загуби леко Илиян Илиев и след това извърши нарушение срещу Трендафилов. След това на спортсменска намеса на Илиян Илиев разкарване на топката. Трендафилов търси в центъра свой съотборник. В случая това бе Ангелов. Сърбаков. Трендафилов му отне. Бербатов и Сърбаков един до друг. Намесва се Захари Сираков. След него Станимир Стоилов. Опит за извеждаш пас дълбоко в половината към Златко Лазаров. Здравко Лазаров, който пък извърши нарушение. И ще ви прочете екипа, който реализира прекото предаване на мача ЦСКА Левски. Водещ студиото Борис Касабов, репортер Тодор Кирков и Зоя Атанасова, подвижна телевизионна станция 10 с ръководител инженер Стефан Чаушев, ДПТС 4 с ръководител инженер Драгомир Доцев, ПРРС 4 с ръководител Михаил Белинбеков, ПРРС 5 с ръководител Тошко Асов, ПВМС с ръководител Димитър Кожухаров, Живко Жеков и Евгений Борисов, компютърна графика инженер Иван Писанов, звукорежисьор Емил Николов, организатор Мария Гундурова, асистент режисьор Надежда Тантилова, оператор Иван Ненков, Петър Андреев, Георги Лазаров, Красимир Несторов, Емил Цветков и Пламен Тошев, директор продукция Маргарита Цингилева, отговорен оператор Красимир Василев, режисьор Тодор Попов. Нов пряк свободен удар, изпълнен от капитана Тодоров. И стрел на Илиян Илиев. Опит за удар от въздуха не сполучи. И редовното време на двубоя. ЦСКА Левски точно в този момент изтича. Разбира се, ще има и продължение. Румен Христов бе на върха на атаката на ЦСКА. Сега Адалберт Зафиров се бори и успява да овладее топката. Отново капитанът на ЦСКА влиза в един оборство с трима играчи на съперника. Сгреши Зафиров и Сърбаков може да изнесе топката в предни позиции. Опит за финтова игра от страна на Здравко Лазаров. Все пак той успя да установи контрол и да продължи атаката на Левски. Фаулиране. Нов пряк свободен удар. Все по-неспокоен става Ангел Станков. Напуска резервната скамейка на Левски. Виждаме го в близост до терена. Сега се връща малко по-спокоен, след като даде някакви тактически указания на своя отбор. Стоилов търси Бачев неточно. Чумаков към своя колега Румен Христов. Той пък е извършил нарушение. И отново отборът на Левски ще може да организира атака или пък да спечели някоя и друга ценна секунда. Добра игра на Ивославчев. Трендафилов. И това трябва да бъде по-наспоред мен на свободен удар, но реферът прецени, че вътре в вратарското, в наказателното поле обладял топката Ивайло Иванов. Тъчът е за ЦСКА. Вече се играе близо 2 минути повече от редовните 90. Не бърза Наско Сираков да подаде топката. Станимир Господинов ще хвърля тъча. Трендафилов.
към Господинов, изпреварен от Сърбаков. Комбинира със своя вратар Господинов. Ивайло Иванов напуска очертанията на наказателното поле. Това е една от последните атаки на ЦСКА. Иво Славчев, рикошет в тялото на футболиста с номер 5 и Дионисиев. Димитър Трендафилов центрира, вдигнат флаг за засада. Непряк свободен удар ще бъде изпълнен. Става горещо около точката за изпълнение на Дуспа Иванков. Изразява някакво недоволство, така или иначе играта е спряна. Футболист в синьо лежи на терена. Узунов не дава сигнал, за да влезе лекарски екип на своя глава. Докторът на сините се появи на терена и веднага бе отстранен от рефера. Ето още веднъж този сблъсък между Иванков и играч с номер 5 и Дионисиев. Всичко е наред. Играта продължава. Тодоров. И в този момент прозвучава последният съдийски сигнал на стадион Славия в столичния квартал в Чикупел. Левски победи ЦСКА с 3-2 в 101-я сблъсък между червени и сини. Да припомним голмайсторите Милен Петров в 8-та минута изведе ЦСКА напред. С 2 гола на Георги Иванов сините обърнаха нещата в 28-та и 62-та минута. Александър Александров бе точен за Левски в 69-та и доведе нещата до 3-1 за сините. Букарев 5 минути преди края на двубоя върна за известно време интригата. И така ЦСКА Левски 2-3 в матч от 17-я кръг на шампионата в нашата А професионална футболна група. За вас двубоя коментира Петър Василев. Сега се пренасеме в студиото ни на стадиона в квартал Овча купа. Левски ще тръгнат напред с почивката, това се оправда, но след като стана резултата 3-1, се почувства някакво такова отпускане в футболистите на Ангел Станков. Да, наистина, Левски започна много силно второто половина. Така 20 минути дадеше на пълна инициативата, имаше инициативата и два гола, които бяха под капа на сходство. След това, като че се спокоят резултата, излезе и Иванов, който направи много силен матч и се стигна до 3-2. Което въщаваше някаква опасност, но в крайна сметка за мен е по-добрия бил победа. Но част прави на ЦСКА според мен, че успяха въпреки толкова много проблеми, въпреки контузията на Милен Петков, надигнаха накрая глава и създадаха драматични последни минути. Не, ЦСКА.